Здравейте, уважаеми дами и господа! Вие гледате централната емисия новини на телевизия TV Mix. Вижте какво сме ви подготвили днес. Финансовото министерство готви нови промени за превозвачите, като се чуди как да ги натовари допълнително с разходи. Този път при пътуване с междуградски автобус ще се издават касови бележки. При пътуване с междуградски автобус ще се издава касова бележка, на която освен цената и името на превозвача ще пише и маршрута. Това е една от промените, залегнала в наредбата за превозвачи. Идеята идва от Министерството на Симеон Дянков, като по този начин ще се следят продажбите на билети. Междуградските и международните автобуси трябва да изпълняват новите правила до края на годината. Промените се урежда и задължението на всяка фирма, която зарежда свои автомобили на собствени колонки за гориво, да отчита оборота с фиксално устройство. Доставчиците и получателите на горива пък ще трябва да подават данни за количествата директно на сайта на НАП. Месец октомври е обявен за месец на пешеходната безопасност. Това се случи след като излезе справката на Европейския съюз за сгазени пешеходци в страната. България е сред първенците в Европейския съюз по сгазени пешеходци на пътя. Това стана ясно на заседание на Комисията по безопасност на движението. Според изнесената статистика, през последните 10 години са пострадали на 27 000 пешеходци, а загиналите са близо 2700. За същия период пък при катастрофи са били ранени 1645 деца до 6 годишна възраст. В Бургас преди повече от половин година загина 12-годишната Валя точно на пешеходна пътека. Заради многото сгазени пешеходци на пътя, месец октомври е обявен за месец на пешеходната безопасност. И сега към едната подобна новина. Жена на 38 години от Бургас блъсна на кръстовището в булевар Стефан Стамболов с улица Струга 68 годишна пешеходка, въпреки светофара там. Пешеходката е откарана в Бургаската многопрофилна болница, където е прегледана и настанена за лечение с комоцио без опасност за живота. Причини за инцидента е неспазване предимство на пешеходеца на пешеходна пътека. Как да бъдат спасени младите видове риби в Черно море и по-ефективни мерки за бракониерството са темите, които ще обсъдят ръководство на агенциите по рибарство и аквакултури на България и Румъния. Ръководствата на изпълнителните агенции по рибарство и аквакултури на България и Румъния ще проведат двудневна работна среща в Букурещ. Основен акцент в разговорите ще бъдат резултатите от извършените между двете агенции проверки за контрол на риболова в Черно море. Целта е да се приложи регулярно сътрудничество в контрола по река Дунав и Черно море. Представителите на агенцията по рибарство ще обсъдят и изготвянето на обща позиция относно включването на Черно море за опазване на рибните ресурси с цел защита на младите екземпляри и морски организми. Браншови организации от сектор рибарство на България и Румъния също ще проведат срещи и ще обсъдят потенциала на риболовния бранш. Решенията ще бъдат от важност за Бургаска област, като си има в предвид рибното селище Ченгенеския край Бургас и черноморските ни общини Созопол, Царево и Приморско. Все повече бъдещи студенти обмислят сериозно къде и как да кандидатстват в чужбина. Възможност да направят своят информиран избор може да им предложи изложението Европейско образование, което тази година се проведе в Бургас. Както можеше да се очаква, интересът на бургаските младежи към изложението бе доста голям. Десетки младежи и девойки изпълниха днес от сутринта един от централните хотели в Бургас. Причината за тинейджърския наплив бе изложението Европейско образование, организирано от консултантска агенция за образование в чужбина. За учениците и студентите това бе шанс да научат подробности как да кандидатстват в престижни западни университети. Попитахме младите хора защо предпочитат образование в чужбина, пред това в България. Както можеше да се очаква, отговорите бяха еднозначни. Предпочитам там да отида, защото дипломата от бакалавърска степен тук не се признава там. Не може да отидеш за магистратура, например. И по-хубаво да си избереш или само в България, или само в чужбина. И като обучение смятам, че е по-качествено. Предпочитам в чужбина да кандидатствам, да продължа образованието си. Защо? Смятам, че там човек може да получи много по-добри шансове за реализация, отколкото в България. Предполагам, че ще избера университета в чужбина. Защо? Първо не само заради таксите, и доколкото знам, обучението е много по-добро в чужбина. Консултантите на висши училища от Великобритания, Дания, Холандия, Германия, Испания, САЩ и Канада информираха младежите и девойките какви са важните стъпки при избора на специалност, как да напишат свое мотивационно есе, какви са възможности за финансиране на следването им. Университетите предлагат програми за образование в най-предпочитаните сфери.
Има голямо разнообразие от специалности. Това, което винаги е насочено и винаги е най-голямо желание, са бизнес специалностите. Независимо, че тази година се наблюдава един голям напредък към така наречените нестандартни специалности, които са компютърната анимация. Имаме много добри университети за тази специалност. Международно право, Лондон Метрополитън е тук за тази специалност, инженерните науки. Интересът към образованието в чужбина оправдано е голям. Защото докато държавата умува дали и с колко процента да повиши мизерните пенсии на възрастните българи, младежите все повече виждат своето бъдеще извън пределите на родната си страна, като единствена алтернатива за професионална реализация и по-достоен живот. Продължаваме на здравна тема. В Бургас започна кампания за профилактични прегледи сред малцинствата. В мобилни кабинети от лекари от медицинския център на многопрофилната болница в Морският град посещават труднодостъпни райони с преобладаващо циганско население. Лекари в Бургас заедно с медицински сестри обикалят из циганските квартали, за да преглеждат циганите безплатно. Инициативата е част от здравната стратегия за лица в неравностойно положение, принадлежащи към етнически малцинства. Профилактичните прегледи започнаха от село Рудник, именно селище Черно море. Прегледите на децата се извършват от педиатър и включват изследване на общо здравословното състояние, а жените преминават през гинекологичен преглед, като им се дават обяснения за предпазни средства срещу забременяване. Целта е ранна диагностика и откриване на заболявания, които на по-късен етап са скъпо струващи като лечение. Медицинските прегледи са насочени специално към здравно неосигурените лица. Кампанията ще продължи през следващите 2 месеца в бургаските села с преобладаващо циганско население. Хирурзи от бургаската болница спасиха 60-годишен мъж с прерязано гърло. Мъжът е пострадал при битов скандал в Несебър. Раната на шията му е била около 15 см, е изстигала от единия край на ъгъла на долната челюст до другия. Имало прерязани артерии и вени с обилно кървене. И сега продължаваме с нещо по-приятно. И днес езеро Това в Бургас разкри красива гледка. Десетки птици се радваха на слънцето и топлите температури. По това време на годината езеро Това се превръща в рай за птиците. Малки и големи корморани се припичат на слънцето или плуват във водите на езерото. Типично поведение за тях е да изсушават перата си, каснали на някоя буна. Според орнитолози, по-топлото есенно време ще удължи миграцията на птиците. Т.е. на тази междинна спирка, каквато е Вая, повече време ще срещате пернати. На красивия пейзаж, който е в самият Бургас, се наслаждават и бургазлии, които идват да видят птиците. Освен корморани, тук по това време се хранят зеленоглави патици, лятно и зимно бърне и гмурци. През Бургас и Вая минава основният миграционен път на пернатите видове. И сега с идването на зимата птиците прилитат от тук, за да стигнат до топлите страни на юг. Малка част от тях няма да могат да бърят със ятата си и ще останат да зимуват в Бургас. Продължаваме на същата тема. Днес отбелязваме Европейския ден на птиците. По този повод в Природно-научният музей в Бургас се откри фотоизложба "Да спасим царският орел". Грабливата птица е една от най-застрашените от изчезване у нас. Това смятат природозащитниците. Царският орел, наричан още и кръстат орел или каргуи, е един от най-едрите орли, срещани по нашите земи. Той обаче е и един от най-застрашените от изчезване видове, вписан в Червената книга на България. Затова не случайно в Природно-научния музей в Бургас бе открита фотоизложба с мото "Да спасим царския орел". Тя представлява оригинален фоторазказ за живота на световно застрашения царски орел, като същевременно представя и усилията на природозащитниците да запазят вида. Някъде между 20 и 25 са двойките, които гнездят в България. Хубавото е, че почти всяка година нова двойка се появява, открива се гнездо или се виждат млади птици, които заемат територии и започват опити за гнездене. За опазването на пернатите се обръща специално внимание на подрастващото поколение. Затова през уикенда от Българското дружество за защита на птиците подготвят редица инициативи за мълчуганите по повод Европейските дни на птиците. Специално за учениците и децата, които ще ни посетят, сме предвидели работилнички с оригами, оцветяване на книжки за царския орел, рисунка на асфалт също. Мислим да дадем възможност на децата да се изявят и няколко игри изненади. А тези, които желаят да се запознаят по-подробно с царския орел и начините за неговото опазване, могат да посетят фотоизложбата в Природно-научния музей до края на месец октомври. С този репортаж централната ни емисия новини приключи. Благодарим ви, че ни гледате.